Днес снимах едно клипче с тия готините бири. Уникална кутийка, обаче тъмна бира, е много силна, но не е вкусна. Ето модел. Уникален вкус, значи. Няма нищо общо с истинската бира, но далеч по-добра от всичко друго, което се продава на пазара, между другото. Уникален вкус. Империал ИПА. Така по-скъпа е, не е като... Е сега, примерно, е тия бирата. Е, това е евтина бира. 1 евро е литъра. Обаче няма нищо общо с това. Тая, тя всъщност и тя не е скъпа. Тя е... Литъра е 2 евро и малко идва. Но уникален вкус. Значи, е така, пробвайте. Империал ИПА. Така, аз съм на 212. Нещо ми объркаха контейнера. Не съм е... забравили са тако. Дали са ми референция, не са вкарали номера на камион там на Прогеко. И вместо да взема контейнер са и да си хола във Франция, с събота и неделя във Франция, съм тук в Антверпен на 212. И така, тук ще си дрема до понеделник сутринта. То така. Така, тук ще си дрема и това е. Мисълта ми е та бира. Е така, пробвайте. Много готина. Ай, вандата.